В петък от 17.30 срещата между Беро и Черноморе е поверена на Георги Кабаков с тъч рефери Мартин Маргаритов и Мартин Венев и четвърти Георги Тодоров. Допълнителни асистенти зад вратите ще бъдат Станислав Тодоров и Никола Петров. Също в петък от 20 часа на стадион Българска армия в София тимовете на ЦСК и Верея ще бъдат изведени от Драгомир Драганов, на когото ще асистират Диан Вълков и Александър Атанасов. Ангел Ангелов и Георги Иванов са получили назначение за допълнителни рефери на аутлините, а резервен съдя е Младен Маринов. В останалите срещи от 8-я кръг Пирин срещу локомотив Полдив ще бъде ръководен от Станислав Ставров. Георги Давидов е съдя на мача Славия срещу Водогорец, Ивайло Стоянов ще свири Дунав срещу Витуша. Волен Чинков ще бъде рефер на матча Ботев срещу Левски. А Септември срещу Етър е поварен на Петър Доровски.